Здравейте! Аз съм Тодор Цачев, а това е последното четвърто видео, насочено към родителите, убедени в ползите, които детето им ще придобие, ако се научи да свири на музикален инструмент. И така, в предишното видео отговорихме на как да се упражнявам и кога да се упражнявам, а сега да отговорим на въпросите колко дълго да се упражнявам и къде да се упражнявам. Винаги съм казвал, че 15 минути свирене на ден за начинаещи е по-добре от нищо. И в 99% от случаите тези 15 минути се превръщат в 30. А ако учителят е дал ясни задачи, 15 минути със сигурност ще се прострат и до час. Така че мотивирайте децата да свирят поне по 15 минути всеки ден. Пак казвам, говоря само за начинаещите. Може да изискате от учителя таблица, в която да отбелязвате времето за упражнение всеки ден или седмично. Даже може да обещаете награда за достигане на общо време за упражнение. Педагогически погледнато това поощрява количеството пред качеството, но в музиката е така. Повторението е от изключително значение. Упражненията и особено трудните места от тях трябва да бъдат повторени много пъти бавно, за да станат. Ако сте от типа родител, който се нуждае от конкретни числа, опитайте това. От първи до трети клас, 15 минути на ден от 4 до 6, половин час на ден. Над 7 клас, 45 минути, 1 час на ден. Разбира се, тези цифри могат да се отвоят и дори оттроят, ако детето показва възможности и желани. Ако упражнение и цел са свързани, детето да знае, че трябва да се научи еди коя си гама, етюд или брой тактове на изус, времето само ще се погрижи за себе си. Упражнението с конкретна цел е отрешаващо значение за успешното развитие. И сега, последно. Къде да се упражнява? В умещението за репетиции трябва да не е много шумно. Трябва да има достатъчно светлина, статив за ноти, стол. Не трябва да има разсейващи неща, като телевизор, радио, други деца, домашни любимци и особено телефон. При невъзможност за упражнение вкъщи може да се попита за използването на свободна стая в училище или в читалище. С това приключвам поредицата от видеоклипове, насочени към родителите. Надявам се да са ви полезни и да спомогнат за възпитанието чрез изучаване на музикален инструмент на отговорни и дисциплинирани деца. Две качества, без които успехът им е немислим. Не забравяйте субскрайб тук долу и бъдете здрави!